Кажи бе, айнцо цвайнце трайн, дрън. Наблюдавай тук тези работи. Тези работи е важно, като ливачката. Хората като казват, че човек е голям толкова колкото са големи мечтите му, пълният смисъл на думата е за него. Нещо ми проговори, както ми проговори, така го настъпах и стана работа. Това е вече и патент. He could give something more than 100%. I used him a lot as an example for the others. Когато той взе топката и отдъхна, това е най-щастливия момент, в който аз съм го видяла. Ришто! Пърде кохоне! Ме керо парекера и стойко. Искам да стана като него. Стоичков. Del estilo de Стоичков para todos nosotros, para los aficionados, fue un regalo de Dios. Истината за легендата.